Ако не беше Мартин, примерно, аз да кажа, Мартин, нали, ти ще седнеш ли да ми сложиш всички неща на блога? И той, защото е добър и казваше, какво ще правиш? Седнеш, ще ги сложа. Ще ти оправя темата, ще я направя както ти искаш. Сега, после вече аз с времето се научих, мога да слагам банери, поправила съм си сама темата, което е нещо за човек, който никога през живота си, дори с математика не се е занимавал повече от 9 клас, аз съм много доволна от себе си. Много добра причина, ако тръгнете да убеждавате някой да му кажете, виж сега, пич, ако тръгнеш да си правиш сам блог, знаеш какво става? Трябва да ти съпорт. Този блог пада. Непрекъснато стават някакви неща. Не, те наистина стават. Ако нямате собствен блог на WordPress е много полезно. Ако имате собствен хостинг, непрекъснато нещо пада. Спам филтри, решиш да сложиш някакво бутонче, то ти се пъкне на някакво различно място. Аз съм го затрила блога 2 или 3 пъти. Веднъж футъра бях затрила целия и стоя и гледам, аз не знам какво съм направила. И ако няма кой да ти го направи, си умрял, де-факто. Това е много силна причина. Другото, което може да ги убедите, е, че на тях няма да им се наложи да се занимават с никакви Content Management Systems. Аз в работата, с която си изкарвам парите, на мен ми налага да работя с Content Management System, защото аз се водя журналист. И аз всеки ден прекарвам някакво време в работа с CMS. И въпреки това за мен да се науча да работя с WordPress, не бих казала, че не стана така веднага. WordPress е много лесна система, но тя изисква някакво време. Блогър въобще няма да го коментирам, защото е ужасно. Joomla никога не съм отваряла, но знам, че и там иска време да се научиш. Да, майка ти има. Ако вашите автори са някакви хора, които през останалото си време се занимават с други неща, примерно те могат да са архитекти, адвокати или каквито да си, на тях не им се налага по никакъв повод да учат Content Management System, може да кажете, вижте, няма нужда да го правиш това, нали? Няма нужда да влизаш да слагаш снимки, ако ползвате и някакъв SEO пекидж, отдолу там трябва да се попълват ключови думи, да си търсиш категория, всички тези сложни неща, аз ще го правя за тебе. Аз го правя за повечето ми автори го правя. Има такива, които те са си блога и искат сами да си го правят и аз само вървя и оправям след тях. Другото нещо, което отнема супер много време, това е търсенето на снимки. И ако имате собствен блог, сигурно знаете, не знам за вас, обаче аз някой път отделям повече време да намеря точната снимка, отколкото да напиша поста. Защото да видиш чии са правата. Да, също така. Търсенето на снимки отнема безкрайно много време. Особено нашия блог, аз се опитвам да бъде имиджов и много държа на снимката и гледам да не слагам просто първата снимка, която ми попадне в Google. Даже никога не търся снимки в Google. Имам си някакви имам си една папка на Харда, имам си една папка с фейворит в Flickr, една папка в DeviantArt, имам си една в Avid. Общо взето имам на 100 места някакви снимки, които се складират и си чакат по деня. И това е нещо, което винаги им помагам на авторите. Съм казала, нали, ако даваш текста, търсиме заедно снимка. Ако имаш човека снимка, освен това снимките понякога се обработват, те се кътват, правят се черно-бели, правят им се някакви неща, замазват се така, че ще изглеждат по-добре. И ако хората го нямат това време, това е много, също може да бъде много добра причина. Другото нещо, от което вие им спестявате време, ако вие решите да го правите, аз го правя, защото се оказа, че ако всеки го прави, всеки си пуска разпространението на постовете. Ние качваме нещата в Facebook, в Twitter и в свежо. Не присъстваме в блогосфера, точно заради снимките и заради просто ние там мястото. Всичко това също отнема някакво време. Не всички имат Twitter, не всички искат да се занимават с Facebook. Стигнали сме до някакво съгласие, когато някой си пусне статия, си я пуска и на профила във Facebook. Но аз съм ги спестя, освен на личните им профили, всичко останало се занимавам аз. Сега, слава Богу, Facebook направиха да може да тагваш хора и ми е много лесно, защото като тръгна да го качвам на групата, тагвам и автора и за на 2 стени. Но ако имате автор, който не обича социални мрежи, защото има и такива хора, малко са, но още ги има, това също може да им го спестите. Когато в един блог пишат много хора, тях им се налага да пишат по-рядко. Вече
няколко пъти казваме, че да правиш блог отнема време и усилия. Значи, ако нямате блог и сте отваряли то блог и си мислите, че някои от тези хора, които са примерно първите 5, не си планират нещата, много се лъжат. Ако си мислиш, че как си не си планираш статите 2 седмици напред, като теми, като време на постване и снимки, много се лъжат. Ако си мислиш, че Мартин не си ги планира 2 седмици напред, също много се лъжите. Това не е вярно. Когато имаш сам блог, ако искаш някакъв постоянен трафик, нали, а не един месец да имаш 5 човека влезе, другия да имаш 105 човека, трябва да имаш някакъв мениджмънт на това кога си пускаш постовете. Когато си сам, е нормално, ако трябва да пускаш 3 поста на седмица, в един момент ти е тук и въобще да не искаш да го гледаш. Когато на един блог пишат 10 човека, това дава възможност всеки един от тях да пише когато му се пише. Аз мога този месец, аз не, но авторите в блога могат да си позволят този месец да имат една статия. Могат да си позволят да пишат всяка седмица и да ми пращат. Това едно, че поддържа темите в блога малко по-различни, по-свежи и второ, това е някаква свобода за автора. В крайна сметка, всичко това се свежда до това, че те имат по-малко отговорности. Хората не обичат отговорност. Това е доказан факт. Един огромен процент от жените се омъжват, защото не искат отговорности. Така е. Ма ти се смееш, ама това е така. Къде не е? Той за мъжете може да се пуша. Да. При мъжете е друго, те пък, защото не искат отговорност, да си живеят с майките си да останат на дете. Те не се женят, защото не искат отговорност. Не се знае. Това да кажеш на някой, нали, пич, ти ще бъдеш част от нещо, обаче ще имаш една десета от отговорностите, които ще имаш, ако го правиш сам, мотивира ужасно. Аз съм убедена. Минуса на тази точка е, че все пак някой трябва да носи отговорността. Това и брака сигурно е така, аз не знам. Но допускам, че тя отговорността е едно и също количество баниците, все някой трябва да я поеме. И ако искате да правите блог с много автори, трябва да сте готови вие да поемете тази отговорност. Въпросът е тук. Добре. Колкото и да са така разумните, практичните причини, истината, до която аз стигнах е, че всъщност колкото и да ги изтъквате, ако не успеете да докоснете авторите на емоционална гледна точка, никой от тях няма да се занимава с това продължително време. В смисъл, че ще кажеш, окей, аз ще поема хостинга, ще поема разпространението и той ще каже, и какво от това? В смисъл, мен какво ми пука от цялата тази работа. Така че, единственият начин да накарате хората да го правят е по някакъв начин да ги докоснете. Работете това, до което аз съм достигнала, че трябва да се работи максимално по правилата на конкретния автор. Аз опитвам с всеки един от тях да бъда максимално гъвкава и да ги правя нещата така, както на тях се им удобно. Значи, всеки един от тези хора е набиран да участва в интелигентно, абсолютно индивидуално и мога да кажа, че търсила съм всеки да го чувъркна по някакъв начин, така че да го накарам него лично това да го заинтересува. Тук няма общия елемент, както да кажеш, ама ще ти спестя пари от хостинг, нали? Трябва да сте готови да се съгласите, примерно ако той ти каже, ама аз тези теми не искам да пиша, аз за музика няма да пиша. Аз имам Нинко, който каза, аз за музика, човека има група, ма каза, аз за музика не искам да пиша. Аз казвам, окей, щом не искаш, няма да пишеш. Но колкото и да сте гъвкави, ако за да върви проекта, въпреки това имате предвид, че аз вярвам, че трябва да има много, много строги и стабилни правила за това как се чувстват нещата, така че тук е въпрос на някакъв баланс. Бъдете гъвкави. Това е нищо. Отговорете на страховете на авторите. Това е. Аз открих, че едно от най-силните неща, които карат хората да пишат при нас, това е, че аз позволявам да бъдат анонимни и имам няколко автора, които си имат техни блогове, но когато ми пишат нещо, което ги е страх да го пуснат на собствения си блог, и аз получавам в 3 сутринта или някакъв такъв. Това дали мога да го пуснем в интелигентно? Аз казвам, естествено, това е добър текст. Естествено, че ще ти го пусна.